Финландската полиция съобщи, че разследва нападението с нож в град Турку като тероризъм. По последни данни за подозреният е 18-годишен мароканец. По време на полицейска акция през нощта в петък срещу събота, финландските органи на реда са задържали 5 души във връзка с нападението, при което загинаха 2 души. Общо арестуваните вече са 6, включително и извършителят на атаката. Първоначално той е бил прострелян в крака, а след това обезвреден, съобщи BBC. От Националната следствена служба коментираха, че все още се разследва връзката на 5 мъже с самата атака. Сигурно е обаче, че те са имали контакт с главния заподозрян, посочват още от полицията. Властите все още не са обявили самоличността на заподозрения, но тя им е известна. По-рано вътрешният министър на страната, Пауло Рисико, заяви, че по външни белези той прилича на чужденец и направи връзка с атентата от Барселона, станал в четвъртък. Инцидентът в Турку стана в 16 часа местно време в петък. Въоръжен мъж нападна минувачи на един от централните площади в града. Едната жертва, жена на средна възраст, получи няколко прободни рани във врата. 3 от ранените са все още в интензивно отделение.